Добро утро, скъпи приятели! Днес ще готвим чеснок с домашна приготвена майонеза по малко друг начин. Необходими продукти: кокосово масло, яйце, лимонов сок, кисело мляко, сол на вкус, купа, копър и чесън. Чупили сме яйцето в чашата за пасатора. Сипали сме кокосовото масло. Малко лимонов сок. И така нашата майонеза е готова. Изсипваме в купата. И така слагаме 3 лъжички кисело мляко. Разбъркваме. Слагаме копър и чесън. И така, нашия чеснок сос е готов.